Скъпи приятели, колеги, брате, сестри, както искате да го разберете, най-мили мои хора, добре дошли. Оказва се по ирония на съдбата, че най-дебелата книга, с която имам нещо общо, не съм пипнал в нея. Така някак се дойде внезапно, изненада, ме зарадваме страшно много, защото всъщност никой никому не е длъжен да седне и да се кюрави и да пише тежки научни материали. И ако не беше доцента Нарцис Торбов, казвам го Нарцис, да не мислят ли къде си, седа си в офиса един ден и пристига Нарцис, върхлита и казва: извинявай, аз разбираш, че закъснях с този том. Ами какъв том, бе, човек? Бе, твой том, бе, викам, и да ви кажа ли, най-глупавия поглед на света, който може да се представите, изведнъж включи и казва: аз си издал четата. Викам, не знам какво си издал, обаче почвам да се досещам. И тъй като аз нищо не направих за тази книга, всичко вие го направихте, как да ви благодаря? Най-лесно да ви го кажа. Благодаря ви от сърце, обичам ви, дай Боже за всеки му, дай Боже дълги години, на всяка кръгла, на полукръгла годишнина да имаме сили и време да правим нещо смислено, защото света, или поне България, се е юрнала да прави пари, материални ценности да събира, макар че никой нищо не е отнесъл. А вие тук ще направихте една много голяма, много авторитетна, много внушителна книга. И аз мога да ви почерпа, само да ви благодаря. Здраве на всички и ще бъдем наистина кратки, за да можем да... Може ли само да се вметна за част от секундата? Ти се вметна вече. Това, че нямаш лично участие в някакви многобуквени истории в тази книга, не означава, че нямаш участие в изграждането на тези хора, в формирането на тази младеж някога, които днес вече мислим, че сме отраснали годините. Младежи тръгли за този юбилей, многотомие или по-точно дебелотомие. Ето е, учено се учено. Юни, благодаря. Сега, скъпи колеги, автори са автори, близки, приятели. Всъщност в центъра на тази история са тези млади хора, тези младежи. Не толкова, както казваме. Аз казвам, сега ви давам малко в профилите. Дали девойката или младежа първо ще вземе думата, нека те да се разберат, аз дамата. Добре, дамата. Аз ще бъда съвсем кратка. Бъди. Идеята беше на Евгений. Хрум, нали, на Стефанов ден. Не знам кога ти е преди 2 години 25 дни. И след няколко месеца, когато вече всички знаеха, нали, че ще се прави това нещо, аз показах на Илята, че никога нямало да ми помоля да направя такова нещо. Той каза: да, благодаря. Точно така е. Значи, аз не мога да го свържа Иля с някаква определена възраст. Той си е на точно толкова, колкото като почнах работа в музея. Само не казах кога е почнал. Освен това, 60 години са крайка възраст за такъв том. Значи сега ще чакаме следващите. Чакам. И само още нещо. Искам да благодаря на всички, които помогнаха по някакъв начин този том да бъде факт. На авторите, на спонсорите, на хората, които четоха, превеждаха материали, Мони, който се включи, стифетстване и други подобни. Това е много груби термин. На издателството, естествено, които си свършиха перфектно работата. Те се извиняват и поздравяват всички най-вече заслужили обидят. И само да кажа, че им беше безкрайно удоволствие беше за мен да работя по този проект. Като основната причина, естествено, е господин Марков. Много. Колега, кажи нещо.
Ами аз казах, Стефанов ден беше мрачен декемврийски ден. Прибирах се в квартирата. И в един момент ми хрумна нещо. Извъннах към 9 часа на уважаемата света. Да, ти си беше тук. Викам, да направим нещо. Има година и половина. И го планирахме за рождения ден, за деня. Естествено, такива дебели тухли за жалост трудно стават във времето, в пространството. Стана в рамките на годината, това е важно. Отнели 2 години без 3 месеца. Известно количество несигурност, нерви, други екстри. Но мина се през всичко и най-важното е, което той самия ни е научил, усещането за нещо написано и свършено добре между две корици. Това е нещото, което никога няма да забравя. И искам да прочета 4 реда, които мисля, че казват много от цялата книга. Всеки, може би, някои са ги чели, други ще си ги прочитат, но те са в общи линии нашето мото. Най-сетне Иля показа на всички ни, че за да е учител, човек трябва да е личност. За да ръководи, трябва да е лидер, а за да заобича старите пари, трябва да има усет за красивото. Тогава е лесно да се пише смислено, дори когато привидно никой не чете. Така добре си свърши работа, добре съм ги издал. В голяма степен внушението за тези думи е на Александър Подкаски. Скъпи колеги, благодаря Евгений, благодаря Светле. Не всички могат да присъстват. Част от нашите колеги са далече, някои хора не са разположени, но така много ми се искаш всички да усетят мига на представянето на тази книга, която е ваша книга. Аз казах, че няма как да го, колкото пъти да благодаря, не мога да ви благодаря истински. Дано да е полезна и за изследователи, за учени, за студенти, за всички, които търсейки ще намерят нещо в нея, тъй като това е труда на много хора. Включиха се много хора, от които съм се учил. Професор Майкъл Крофърд, всъщност, може би име номер 1 в тази епоха, в която се учих аз да работя нещо. Франсуа де Калатай, един изключителен изследовател, Дейвид Макдоналд, професор Петър Делев, доцент Деляна Ботева и всички вие. Не искам да изборявам имена, но казвам, че тези, от които съм се опитвал да науча нещо. До 47 съм много. Но няма да мога да изборя всички, затова тези от вас, които са тук, моля ви, в мой личен том, който ми го поделиха двамата автори, съставители, организатори, моля ви на вашата статия, на вашата страница ми напишете нещо, а всички останали могат да се намерят в табулата и да ми ударят по един подпис, защото това всъщност означава да имаш документа, не просто да имаш книга. Благодаря, на здраве, всички имате думата. Всички имате думата. И то ще направя сега. За мен. Ето, мой личен том ми е подаден. И да не забравяме, че и главният готвач, и екипа, и момичета и момчета, които ви обслужват, много се стараха. Моля ви се тези хубави, прекрасни неща да ги уважите. Колега, моля, аз тръгнах към теб, защото тук сте двама от тези, които споменахте, че имаше защо. Дигай, че като ни призова всички да вземем думата, може ли да представях си одеве една сценка, как след 100 години или повече или по-малко в някоя прашна библиотека някой отваря този дебел том и се чуди, той пък кой е, че такъв дебел том са му посветили. И в тогавашната някаква енциклопедия интернетна отваря и го намира кой е. Кой знае колко ще пише за всеки от нас, там 3 реда, 5 реда или съвсем нищо или цяла страница. Не, това е толкова важно. Има една хубава история, Лукиан я разказва, като всичките му истории весела.
страшни времена настанали за Коринт. Врагове някакви напирали с цяла армия и в Коринт се засуетили всички като мравуняк. Едни търчали с камъни и вар да укрепват, където били развалени крепостните стени, други мъкнали оръжия насам натам, всеки тичал, вършил нещо и Диоген, цялата тая тълпа си търкалял Питоса на някъде, спрели го и го питали: ти пък с този Питос за къде си тръгнал? И той казал: като гледам, че толкова много хора търчат и вършат някаква работа всичките, реших и аз да не седа без ден и аз нещичко да свърша. Кой знае всичките неща, дето ги вършиме, дали са смислени и полезни, дали просто търкаляме някакви празни питоси насам-натам. Един ден сигурно други ще отсъдат. Може би важното е ние да намираме някакво удовлетворение в това, което вършиме и да го вършиме колкото можем по-добре, ако ще и празен питос да търкаляме. Много си търкаляхме ние нашите питоси по пътечките си, всеки по своята, на някого на нагорна, на друг равна, на трети на надолна, пътеки разни. На нас сигурно ни е близо края на пътеките, защото много време мина. Да ти пожелая, Илия, колкото остава от нашите пътеки, хубаво да ги изживееме. Да се радваме на това, което ни е дадено, колкото още ни е дадено, като добри епикурейци. Ако можем и нещо полезно да свършиме за времето, което ни остава, да го свършиме като добри стоици. И изобщо на добър час, още много часове. Да търкаляме. Да търкаляме бъжбите си. Пламен Крайски поема щафетата. Крайно време да спрат изказванията и народа да се хване за чашите и масите. Искам да кажа две думи за Илята. Познавам го, когато Петър го познава, защото бяхме в един курс и жена му не го познава от тогава. И се запозна с него малко по-късно. Илята е от тези хора, които трудно забравяш. Дълги години не се бяхме виждали и когато започнах да мисля и да тръгна да издавам списание Будител и да създавам кръг Будител, първият, за който се сетих, беше Илята. Поразпитах, разбрах къде работи, отивам при него, казвам му за какво идвам, той ме пита: що идваш при мен? Отговори си, Иля, защото знам при кого да дойда. И съм убеден, че винаги, който да отиде при Илята, знае защо отива и знае какво ще получи. Съм благодарен в тези години, когато бяхме студенти и сега последните 6-7 години в кръг Будител. И като почетен председател на кръга те поздравявам от всички. На здраве и желая успех. И тук не трябва да се говори за години. Когато навърши Илята 60, той си спря часовника. Така че в момента точно на време се представя Тома. На здраве на всички.
Thank you.